И здравейте! Пак от фирма VIP Design. Само преди 3 дни заедно с вас, почитателите на канала, изпратихме новия обект, изпратихме стария обект заедно и сега заедно ще посрещнем новия и предизвикателствата, които ни предстоят на него. Ще посрещнем нова година. В видеото ще ви разведем из обекта, ще ви покажем с каква работа сме заети тук, за какво сме наети и да имате представа следващите видеа с какво ще ви занимаваме и с какво точно ще ви учим да правите. И сега изкача зад кадър Джейми ли беше ти? Джейми, свалил съм си тениската. Защо така? Защото до сега носихме материали и ми е топло. Гола алда. Болярци си викат гола алда. И я да покажем тук, вижте сега в Остромила за какво става въпрос. Тук е квартала на богатите. Тук е детски кътови работи. Европейско изпълнение на строене. Секстрите. Бати Валя, дай да покажем новата пратка първо, преди да сме почнали. Добре. Защото има доста питани за дисковите и нашия човек от Германия таман се завърна. Покажи само... Ето вадим зайчето. Виж чантата, бе. Чантата не е ли такава? Няма значение. Няма значение. Така. Ето го зайчето. Дай ми чантата малко да видя. Значи, приготвили сме ги за изпращане. Колко броя са тук? Колко бяха? 20 броя. Към 20. 20 срезци, слепенки с всичко. Който иска да пише на Viber и изпращаме. Давай да ги предадем. Да, това където ни беше купвал ние другите работи за дома. Някой, ако не вярва, може да провери тази чанта и да види дали е от Германия. Ето е. И това е някакъв тяхен магазин. Аз чантата... Той беше... Аз тази чанта от всякъде мога да взема и да сложа вътре дисковите. Къде ще я намериш тази чанта? Как пък няма да я намеря? В България? И тук има такива чанти, съм виждал. Да бе. Казвам ти сега, виждал съм. Както и да е, няма значение. Дай да ги прибираме вътре, показахме. За цената каза ли нещо? Той вече се знае, да? Вече е ясно, няма да повтаряме. Дисковите са, не знам, колко дадахме вече. Ние имахме малко, някъде по 15 броя съм изпратил. 15 или 17 ли бяха. Има обратна връзка, казват, че за сега дисковите са топ. Значи от тия първите, където поръчваха, са рязали някъде около 2 седмици. Питах те нашите хора майсторите и викат за сега топ. Диска режи на лудост. На салата. Добре, давай да дадем малко инфо с тези дискови, че ме мръзна. Сега намираме се в спалнята. Апартамента е малък, това е спалнята, ето. Инструмента, всичко тук мана. Сега по този повод да споделя нещо друго. Значи няма значение. Виждате от какъв обект идваме тук. Много по-голям къща. Тъй като имаме много въпроси за една стая, за малък апартамент, дали си предлагаме услугите, не е проблем, няма значение. Въпросът е да се договорим, идваме и почваме. Както каза Петко, намираме се в спалнята. Единственият проблем е, че има много инструмент. И трябва да е осигурено място. Да няма вътре. Ето терасата вече е пълна с работи. Тук има 20 куфара. Банята е пълна, банята няма да работим. Сега, какъв е плана за един завършен модерен апартамент? Разкажи, Адам. Общо взето,
общо взето, горе-долу са еднотипни работите в такъв тип апартамент и ново строителство. Глас-фазерния вуал задължително, шпаклова се 3 ръце, грунт, глас-фазерния вуал 2 ръце отгоре. Имаме и скритите осветления, които скриват пердетата и продължават в случая това помещение в едната посока на Г и в хола съответно, както повечето хора искат и става много модерно и красиво, на цялата обикалят всички стени скритите осветления. Обхождат целия периметър. Така, друго тук няма какво да кажем. Хубавото е... Бачи Вълко. Тоест не е хубаво, че няма предвидени точно както искат хората захранвания за телевизор. Помещението е малко, телевизорът ще бъде на стената, контактите отдолу трябва да отидат горе, оставаме и долу ще оставим и горе зад телевизора. Ще има и такива приправения на инсталацията, които са недоизмислени много добре. Направени са стандартно по проект, както са дадени. Сега тук, ако кабела за интернета идва от... Има места, апартаменти идват от пода, ще трябва да се удължи и да се запои задължително кабела. Ако идва отгоре, просто правим тук един канал, режем си кабел колкото ни трябва и така. Сега кабелите за електрото идват отгоре, решаваме къде ще е стойката за телевизора и контактите и се режем кабела. За тази стена е това, тук къде ще е спалнята, от двата контакта от ляво и от дясно на спалнята са на различно ниво. Това не знам защо да направим така. Ще трябва да ги направим на едно ниво. Ще се измери да има 2 метра между контактите. 215 в момента, тук ще мери. Значи, добре. Няма да се бара ляво-дясно. Отиваме в коридора, показваме хола и ще обясним, когато дойдем на такъв един обект, какви материали ни трябва да започнем. Дай се бати Воля към коридора. Който е решил да си прави сам новото строителство, този клип ще му е много полезен. Нали така? Сега ето го коридора, тук тавана е направен, явно и е по-ниско, явно минават някои неща отгоре, може някакви тръби да минават и е свален доста. Сега, съответно, нашата работа е да напълним с лепило, да качим хартийния отгоре, да го шпаклуваме и изтъркаме. Тук монтаж нямаме за правене. Интересно, принципно, или ги правят всички, или не ги правят. Тук е направен само в коридора, не знаем поради каква причина. Тук няма какво повече да обясняваме, нямаме заместене. Хората са решили бойлера да им бъде в коридора, така както виждаме, което си е вариант да не е в мокро. Банята е направена. Банята ни е... Ето една баня, която не е правена от ВИПа. Тук що направена, малко сложихме някои материали, тъй като... Няма да говори нищо за банята. Направена, това до някъде ни улеснява, като нямаме баня за правене. И влизаме в най-голямото помещение. Той как се води този апартамент, бати Варо? Едностаен ли? Как се води? Не бе, как е? Едностаен е студио, примерно само е тази стая, двустаен апартамент, де факто. Така ли вече? Спалня и... Тук имаме кухненско, човека ще дойде с кухнята да каже кое къде го иска, ще има някои изменения. За това нещо ще се включим в друг клип. И бати Валю сега ще обясни за този голям хол 20 квадрата. 25 ли? Колко? Хола... Забравя го колко беше, не е 20, повече. Последния хол беше в моя 85 квадрата. Това е изключение, такива големи помещения, не са, рядко са. Адам, дали да разбием днеска някой мит с двамата? Точно днеска трудно ще ни бъде да разбиваме митове. Добре, давай, казвай какво ще се прави да ни говорим и двамата да става да умотване.
Както споменах, обхождаме всичко с скрито осветление, което ще светли към стените. Тук е по-специфично, където имаме кухня. Няма как да свети навътре, защото ако свети към шкафовете, не могат да се отварят. Ако подминем шкафовете, няма да се вижда светлината. Затова с едно чило ще спрем. Значи това ще бъде интересно. Трудно ще ме разберете само на приказки. Избягах нещо от камерата. Трудно ще ме разберете само на приказки. Ще покажем как да спазим симетрията в помещението и да стане модерно и красиво, как ще направим нещата към кухнята. И общо взето е това плана. За двустаен апартамент няма какво. Добре, толкова. Сега обаче Валю обясни какво ще се прави. Скрити работи, лунички ще има запускани. Сега, като дойдехме на обекта, бяхме пратили на човека. Затвори тази врата отвън, се чува някакъв гаден звук. Аз вече имам микрофон, нищо не мога да стане. Да, ама като ми шуми нещо от някъде, не мога да мисля. Дойдехме на обекта, бяхме пратили на човека списък, обаче грунда, който ползваме ние, бяха го объркали, пратили са ни на акрилна основа. Грунт, който не става за тази цел. То грунт е преди латекс може да се сложи, но не и преди шпакловка. Знаете, ние ползваме от синия грунт, няма да казвам на коя марка, може да върнете в други клипове да видите. Няма да им правим пак реклама, защото няма водка. Човека ще смени грунда. Първо мислим да шпакловаме. Тук имаме контакти заместени, трябва да идат нагоре за стойка, пак интернет се измести. Тук друго кой имаше заместени? Друго няма заместени, да. Имаме в този хол имаме оставени на тавана два кабела, де-факто имаме една серия. Този бутон, който е серийният ключ, единият бутон ще иде за луничките, а другия бутон ще иде за скриптото. Елементарно. Ще се прозвани кой кабел за кой бутоня и да може да сиди всичко на място. Ще обясним къде да го правим. Първото нещо, където трябва да се направи, е да се изкърти където има. Сега тук се направят канали нагоре, да може да се преместят, да може първото нещо е да се гипсират новите конзоли, да се напълни с лепило, да може да съхне, да може да си мини грунда отгоре и после чак шпаклове. Значи, де-факто, сега почваме да къртим, правим схема къде ще е всичко и ако остане време, се прехвърляме да разчертаваме таваните, докато дойде грунда и лепило трябва. Сега само да се върна на грунда нещо да кажа. Както каза Петко, на акрилна основа никога не слагайте грунт преди шпакловка. Грунда на акрилна основа прави ципа на основата, на която се шпаклова и шпакловката става много по-слаба. И може, не знам, може и да се надуи волава. Значи, все пак даваме гаранция за работа с материали, които ние сме решили, наши марки, които сме подбрали. Всичко сме написали, като сме давали списъка на клиента, сме го написали по марки, количество марки и така да пазарува. Има вариант и ние да поръчваме материалите, другия вариант е предоставяме списъка и ние доставят всичко на обекта. Това е вече избор на клиента. И за членовете много важно да кажа за канала, който наш член, знаете,
има определена сума, която сме решили с бати Валю да взимаме. Качваме видеа за всяка една операция, колко струва. Това за майстори по принцип са насочени тези клипове, който му е трудно да си прави оферти, да си оферира обектите, затова ги правим тия клипове с финансовата част, да може да си сверява часовника, който иска с нашите цени на VIP. Би помогнало и на хора, които им предстои ремонт, да си направят някаква груба сметка, колко ще им струва ремонта, дали с нас, ако се оговорят, дали с други майстори, ще имат ориентир как се работи, на какви цени. Продължаваме с серията видеа, точно такива, тъй като нямахме възможност на последния обект да правим такъв вид видеа. И да продължа с етапите на работа, казахме къртени, пълни надупки, грундирани и тавана. Разчертаваме всичко, профилите, ватата, кабели, затваряни, после всичките ъгли, турбозола навсякъде, всеки един ъгъл слагаме хартиена лента, качваме волала навсякъде, както каза бати Валю, 3 ръце шпакловка, търкаме, боя. Ще се опитаме тук да дадем цялостно инфо, как преминават тези ремонти в новото строителство. Без банята, сега тук вече баня нямаме. А на другия обект вече ще видим, ще правим с бати Валю една ограда. Фанаха на... честно да ти кажа... Това ни е първите занаяти. Изолация. Изолация на ограда. Само да кажа, че може и да ги излъга леко. Са, нали, зависи как се нагласат двата обекта, защото са... Значи има един клиент, който ще му правим два обекта. И един обект е оградата, другия е в един негов апартамент. Обаче оградата ще копаят за един кабел и чакаме сега да видим как се развият нещата и не знаем точно на кой ще. Ако не пуснат кабела, няма да правим оградата. Да. А за пода, вече като изтъркаме, като боядисаме всичко навсякъде, подготвяме пода да не е идеално равен, сега тук са бъркали за маски работи, не са изчистили даже, това... Ще купим, видях едно много тънко за изчистване, като пеперудата за шпакловане, много здраво, едно такова нещо, само сакана, ще вземем тук за това пот, ще ни свърши перфектна работа. Ама ви са саморазливна замазка, бъркала някой замазка и така се... То кофтито е, че не е почистено, сега няма къде да бъркаш, но както и да я казахме, гледаме нашата работа да върви и кой какво е правил, не ни интересува като цяло. И паркет ще имат. Навсякъде ще бъде паркет. С прекъсване или без? Който плаща, той поръчва музиката. Значи с бати Валю може да правим паркета без да се прекъсва в стаите. Става трудно и цената не е по 2, ама по 1,5. Малко по-различно, да. Нещо друго да покажем? Таваните ще ги правим с анкер клинове, дълги. Задължително. Много пъти в групите, в интернет, в Фейсбук има за разни групи. Има много питания и съм виждал директните окачвачи за таваните да ги хващат с пластмасови дюбели. Това не е добре. Може да изпусне. Тавана си стежи, трябва с анкер клин. 6 по 65. 6 по 65 то дълъг, с това нещо, това не може да изтърве никога. Хващайте ги с такива, да нямате проблеми и самия директен, който се хваща към CD-то, задължително с копче. Има хора слагат видео, почва да играе и неприятно и всичките, като се направят с такива, примерно при
някаква лека вибрация, ако има отгоре, защото като се ходи, тя почва да има някаква вибрация и почва едно дрънчение се получава. Затова, че правете ги здраво нещата, да стават както трябва. Не? И другото нещо, което ми задават много въпроси за двойна скара. Двойна скара се прави само ако имаме някакви много големи падания, примерно колко батьора? 50 см. От 40-50 надолу. Виждате кой е най-дългият директен. Примерно, ако директният качват е 40, ако няма след него, вече може да се прави двойна нататък. Абсолютно. Това се прави падания по 2-3 метра на много големи площи тавани. И на големи площи да става по-бързо. Така, примерно тавана ако е 200-300 квадрата, хубаво да е двойна скара, защото първо се правят през 1 метър носищи и после само се штракат през 50. Затова, че такива двойни скари на такива малки таванчета няма смисъл. Друго какво ще да казвам? Това ще в този клип много интересно, но сега не сме показвали по-големи тавани, как ги правим ние с гипсокартон. Като изкъртим, като подготвим кабелите, всичко, като вземем да разчертаваме за таваните, ще се включим и ще ви покажем как да се разчертае тавана, как да се направи тук за скритото, абсолютно всичко. Клипове, че са много интересни. Гледайте на, следете на, абонирайте се, много важно за канала. Лайкови, споделяния, коментари. Някой, ако има нещо да пита в коментарите, може да напита и така. Бати Вали отиде да говори по телефона. Това ще е този клип. Благодарим, че гледахте. А в другия вече ще се включим най-вероятно за таваните, защото докато вземе да шпаковаме, ще мине малко повече време, материал няма, пък за таваните материалите са тук. И така. Айде за сега. Очаквайте другото видео само след 3 дни.